Знаете ли защо употребяван модел на Huawei може да е най-добрата сделка за смартфон, която бихте направили спрямо цената си? Много потребители бягат от марката като дявол тамян, само защото няма Google Play. iPhone също няма Google Play, но телефоните се ползват и са най-разпространения бранд в света. Точно това подценяване и неразбиране прави иначе мощния им хардуер толкова достъпен, особено изразено при телефоните втора употреба. А промоделите на Huawei се славят с уникален дизайн, с премиум корпус и здрави стъкла. Камерите им са известни с оптичната стабилизация, добрите снимки на слаба светлина и супер зум. Разполагате с супер силни стереоговорители и ултра бързи зареждания от порядъка на 100 вата, около 30 на минути до 100%. Дисплеите им са OLED, ярки и плавни, с супер цветове, 120 Hz. Дори в някои случаи липсата на фабричен Google Play би била предимство за някои потребители, които не желаят да бъдат следени и таргетирани с цел реклама от Google. Ако сте човек, който смята, че би се справил с инсталацията на базовите си нужни приложения през Huawei App, този машина е с една изключително добра цена спрямо предлагания хардуер. Разбира се, винаги е възможно да се инсталирате Google Play, ако искате да гласувате доверие на марката и да се закупите мощен хардуер на достъпна цена. Може да разгледате нашите обяви в линка в биото, приятели. Изкупуваме и продаваме мобилни телефони.